Знаеш ли, че в Гърция мъж изсценира перфектното убийство и почти всички му вярват? Действието се развива през юни през 2021 година в луксозна къща край Атина. Млада жена е намерена умъртвена, бебето до нея е живо, а кучето също умъртвено. Съпругът ти Бабис Анагиостополус твърди, че е станало жестоко обирджийско престъпление. Разказва как е бил вързан и заплашван. Цяла Гърция е в шок. Мъжът започва да дава интервюта, да плаче по телевизията, да участва в бдения и да говори за незаменимата му любов. Обществото го приема за жертва, но следователите забелязват, че има несъответствия. Мъжът казва, че убийството е станало рано сутринта, но медицински експертизи изчисляват, че смъртта е настъпила доста по-рано. Тялото показва признаци на по-дълго задушаване, а не на паническа атака. Жена му Каролайн носи смарт-часовник, данните от който показват, че сърцето изпира много по-рано, отколкото мъжът твърди. По това време той вече се е движил спокойно в къщата. Той не е бил вързан. Следователите разбират, че кучето е убито след смъртта на Каролайн, а не по време на обира. Причината е да направи сцената още по-брутална, както и да отклони подозренията от себе си. След 37 дни полицията го извиква отново, показва му всички несъответствия и той се срива. Мотивът е бил ревност, контрол и спорт за раздяла. Не обир, не нападение, а домашно насилие. Присъдата е доживотен затвор и лишаване от родителски права. Обществото в Гърция е шокирано. Човекът, който всички са съжалявали, накрая се оказва убиецът. Това престъпление не е разкрито с сила, нито с свидетели, с данни, технологии и с една лъжа, която не издържава времето.